Причина за действията на общественият посредник на Кюстендил е постъпила жалба от ползватели на услуги в центровете за социални дейности. Няколко от офисите на институциите са ситуирани на едно място, поради което достъпът е затруднен заради ограниченото пространство и липсващ тротуар. Във вътрешния двор, който е до бившата детска ясла Радост, се ползва изключително от автомобили на служители на Агенцията по социално подпомагане. Там и самият двор е в ужасно състояние, кал, локви и е много тежък проблема с ползвателите на услуги на хората с увреждания. Офисите се намират на улица Ефрем Каранов, на която има знак паркирането забранено, а много от хората с увреждания са трудно подвижни. Знакът на улица Ефрем Каранов, който забранява паркирането и възпрепятства жителите на Кюстендил да стигнат до центровете за социални услуги. Именно това е причината те да подадат сигнал до обществения посредник Васил Иванов. Той възрастен го карам, аз заради него идвам тук, не може да слиза, не може да ходи. Би трябвало да може да се влиза вътре и да се паркира вътре по-близо, да слезе поне човека, па после за излизане не мога да ви кажа дали. Сложно ли е да влезете тук? Не, че е сложно, ама те са на терена, тесно е. Според мен трябва да има по-свободен достъп, според мен. Последният случай на струпване на хора и напрежение пред офисите на социалните служби е от миналият месец, когато бе кампанията по раздаване на винетни стикери за хора с увреждания. Заради трайният проблем, общественият посредник ще поиска съдействие от Транспортната комисия към Общинският съвет в Кюстендил. За сега сме намерили временно решение, но се надявам при следващото заседание на Комисията по безопасност на движението ще направя изрично искане да присъствам и аз на това заседание. Да видим как да го решим този проблем, защото той е силно тревожещ. Заседанието на Комисията по безопасност на движението е в края на месеца, когато ще се проведе и редовното заседание на местният парламент.